Здравейте, слушатели на Рацио Подкаст. Аз съм Васко, а вие сте с Интералия, предаването ни за изкуство, култура и всякакви въпроси на обществото, между другото. Днешната тема в месеца на спорта е нещо, което ми е много близко до сърцето, защото се пада като част от докторската дисертация, по която работя в момента. Тук Стоян да не ми се кара, сигурен съм, че той би желал да работя повечко по нея, отколкото го правя. Но по-видим резултат трябва да има. Цялата година ще бъде посветена на видимите резултати. И освен Стоян Ставро, ако сте слушали някоя подкаст, той няма нужда от представяне, но ако има нужда от представяне за вас, ако сте за първи път с нас, освен мой научен ръководител, е също така юрист, философ, как се нарича шефската позиция завеждащ при нас? Секция. Завеждащ секция етически изследвания в Института по философия и социология в БАН и доста всестранно развита личност. Другия ни гост е доцент Боряна Ангелова-Игова, която е специалист по философия на спорта и ще ни представи една интересна гледна точка, която със Стоян всъщност никога не сме обсъждали покрай въпросите както за супер атлета, така и изобщо за подобряването на човека, а и май като цяло не ни е попадала в поле зрението. Ще видите коя е, ако останете с нас естествено по време на записа. Добре, понеже си говорим за супер атлети, все пак, може би трябва да започнем с това какво означава да имаме супер атлети. И на мен ми се иска да въведа с идеята за това, че супер атлета малко или много е една от формите на супер човек. Нещо към което, нали, Ницше далеч не е измислил там уберменша като някаква идея. Той си лансира някаква негова представа. Но всъщност стремежа към съвършенство, към идеалната фигура на човека съществува в съзнанието ни още от най-древните следи, които имаме за цивилизацията. Като се замислите, нали, всичките там митологични герои, богове и така нататък, под една или друга форма представят точно това. Човешкото съвършенство в една или в много форми. По-късно християнството налага едно нечовешко съвършенство, ма което е тотално съвършенство, божественото съвършенство. И въпреки всичко, знаеки, че човека е по образ и подобие на този бог, малко или много това създава едно усещане, че абе, може би няма да може да сме толкова съвършени, но е възможно за човека да се издигне до едно по-високо ниво, на по-различно равнище, което надхвърля тия дребни недостатъци, пък понякога и доста значителни, които имаме. И така до ден днешен се подобряване, да, трябва да бъдем по-силни, по-смели, по-бързи, по-можещи, по-умни, да работим по-добре с данни, изобщо да се ориентираме в света все по-добре, повече и така нататък. Нали, това е много в, между другото, как се казва, в хармония с олимпийското мото. Нали, там, по-високо, по-силно, по-бързо и така нататък. Така че не е случайно, че ако някъде скоро започнат да се появяват супер хора, освен естествено в киносалоните, където супергероите доминират от години насам, това най-вероятно ще бъде стадиона. Така че не случайно сме си избрали да си говорим точно за супер атлетите. И Стояне, ти... Аз? Да. Имаме специалист, нека и дамата да дадем предимство. Искаш да я пуснем. Да. Добре, Боряна. Аз съм сигурна, благодаря за дадената ми дума и трибуна. Аз съм сигурна, че ако попитате почитателите на футбола, ще ви кажа, че ние имаме супер атлети, Роналдо, Меси, те са феноменални и това, което показват изключително. С постиженията си олимпийските състезатели по същия начин. Те надскачат всичко, което ни е познато до този момент. Поставят световни рекорди, неща, за които ние сме си мислили, че не са възможни. Показва, че всъщност човек е способен на това. Сега относно това какво прави атлета супер, дали неговата популярност, дали социалните послания, зад които застава, или по-скоро това, което Дейвид Епстин смята, че супер атлета е този, който изпитва удоволствие от спорта, популяризира здравословния начин на живот, удоволствието. Това вече подлежи на коментар, защото в масовата, за масовия човек супер атлета е точно този звезден атлет, който поставя супер рекорди. Сега тук имаме и едно разминаване между реални спортисти и участници в реалити формати. Преди малко в предварителния разговор с тебе споменахме за Еди Хол,
който не е олимпийски шампион, но той е рекордьора по вдигане на тежести. Вдига 505 килограма, той съответно има милиони последователи в социалните мрежи и е от ранга на Меси и Роналдо, въпреки че не е официално състезател, не подлежи на правилата на играта, не подлежи на допинг контрол, въобще изживява се в съвсем друга сфера, но той се превръща в едно гуру, което споменава как яде по между 12 и 20 хиляди калории на ден. И съответно тук виждаме едно преминаване от способния талантлив човек към човека, който прави всичко възможно, за да постига рекорда, за да прави нещо за първи път, независимо на каква цена. Дали това ще струва неговото здраве, дали дава добър пример, дали начина му на живот е подходящ. Тоест, абсолютизира се победата. И можем да кажем, че това, което разбираме за суператлет, това е атлета, който абсолютизира победата. Победата на всяка цена. Готови сме да направим всичко, само и само да сме първи, да поставим рекорд. Което създава ред проблеми в спорта. Тоест, ние преминаваме от спорта като пример за честна игра, за това, което ти каза наистина, за някакъв идеал на способности, на талант, на усилен труд. Преминаваме малко към една теория на фрик шоу, на хора, които са извън всякакви норми, извън всякакви правила. Основната им цел е да шокират с някакви телесни качества. Ама сега тук въпросът е всъщност дали е фрик шоу или обратното на фрик шоу, лъскавата страна на монетата, защото фрик шоу винаги е някакси малко остава по-скоро нечовешко, не е ли така? Нямате ли такова усещане, че фрик шоу е този малко... А зависи в средата, в която се намирате, примерно, докато кажете, той е абсолютен изрод, нали? И това предизвиква някакво по-скоро възхищение. Тоест, това е наистина, има го и лъскавия момент, но има го и това да харесваш някой, който е извън човешко, нали? Самата дума изрод идва от извън рода. И тази уникалност всъщност е много, много сложен момент. За мен идеалният суператлета е този, който уважава правилата, който е талантлив и работлив. Това съм аз. В случай, че не знаете. Но изключително неспособен да подобрява рекорди за сметка на това. Но изпитваш удоволствие от дейността си, нали? Просто... Много голямо. Да. Ама аз мятам, че всъщност суператлета, поне в популярната представа, е доста по-различно нещо. Даже не бих казал, че е изрода. Макар, че наистина има много такива, които, преминавайки някакви граници, всъщност излизат от човечеството като някаква, макар че, нали, уши го дърпат напред, но всъщност излизат извън човечеството. Но според мен има две неща, които са супер всъщност в суператлета. От една страна това е супер продуктивност, т.е. страшно много голове за страшно кратко време, страшно много резултати, страшно бърз и така нататък, страшно много световни рекорди, страшно много значки, баджове и така нататък от всякакъв тип. Т.е. супер продуктивен е, печели и монетаризира това, което може под формата на различни символи, бих казал даже. Това е наградите, като те ги използват след това като такива сигнали. И от друга страна е супер популярен. Тоест, той се е превърнал в звезда, както и ти го спомена, звездния герой. Нали? Тоест, той е супер популярен в супер много медии, даже той е мултипопулярен, той е свръх, хипер и всякакви други такива представки. Нали? Тоест, тези две неща, според мен, комбинират суператлета в момента, чисто като феномен в съвременния ни живот, според мен. Нали, че е супер продуктивен, ако не е такъв, няма как да влезе в тая графа, колкото и да са кефи на спорта. И ако не е супер известен, супер популярен, също няма да бъде част от... Тоест, не означава, че има качества, бих казал аз. Нали, качествата трябва да се измерят през продуктивността и през известността. Ако тези две неща ги няма, той може да е страшно добър, но примерно е в някакъв будистски храм, където прави на лежанка 720, обаче изобщо не се пуска в стриминга на Фейсбук, той не е супер атлет. Така че нашето производство на супер атлет, според мен, в момента минава по тези две неща. Първо почваме да го мерим и да видим какво ще излезе и след това почваме да го разпространяваме по най-бързите и ликвидни канали информационни в нашето общество. Всичко останало за мен е по-скоро, нали, скрита лимонка, както се казва. Да, до някъде е така, но все пак това е доста конкурентна среда, така че ако нямаш качества, няма как да успееш.
така че качествата са, са абсолютно... Те се преценяват обаче през резултат. Ти може да имаш уникални качества, обаче ако направиш 3 пъти или 4 поредни победи на NBA сезона, нали, оставаш, да, готин си бил, влезли си в няколко Dream Team и т.н., но всъщност не. Или колко ти плащат, между другото, това е може би третия компонент, който бих карал. Защото, нали, по това се измерват кой е по-голямата звезда, нали, кой има повече пари в сметката, нали, на базата на това, което прави професионално. Пак до някъде съм съгласна. Примерно в момента Роналдо, той получава доста добра заплата в Саудитска Арабия, обаче всичките го жалят. Всичките съжаляват. Той. Не, не, наистина това за него е падение и за всички, които се интересуват от футбол. А прави там като е падение? Е, той си взима парите, естествено, но по-скоро се превръща малко като някакъв клоун, а не като супер атлета, който беше. Нали, там подиграват му се, че е отбелязал 4 гола на някакъв отбор, който е все едно да отиде пред блока и, и така. Тоест, за хората, които наистина харесват играта, са му се възхищавали като атлет, за тях това е падение, че той отишъл в такъв треторазряден отбор. Не, ето, това е част от популярността обаче. От тази част, нали, той е мултифасетен, така да се каже, модел. Ако се издъниш в социалните мрежи, т.е. профилът ти не отговаря на това, което се очаква от тебе, нали, ти губиш качеството си на супер атлет, каквито и постижения, каквито и пари да получаваш. Т.е. според мен трябва да ги интегрираме тези три неща. Много невероятни постижения, много добър профил и много добри пари. А това не създава ли едно много интересно разделение по отношение на това кой определя кой е супер атлета? Т.е. ние в крайна сметка за някаква форма на публичност, т.е. обществото преценява кой е супер атлета феновете. На базата на това. Ето феновете, ти кажеш, единия компонент е колко последователи има медийно, колко е популярен и така нататък. Другите обаче, които могат да определят кой наистина е супер атлета, както в повечето полета, са експертите, които разбират от това нещо. Както и самия спорт съществува на две скорости. Масовия спорт и елитния спорт. Тоест, супер атлета всъщност няма ли по-скоро, на мен така ми се вижда, да се появи първо в този елитен спорт, който много малко от нас знаят за големите постижения, примерно на штанги, бягане и така нататък. Изобщо тия атлетически дисциплини, които са точно рекордьорски по своя тип, спрямо масовия спортист, който е по-скоро известният спортист. Нали, Роналдо всички го знаят. Да. Вероятно всички знаят колко му плащат на Роналдо. И там на някой, който най-много плащат. Дига... Е, така е. Обаче на някой, който там дига штанги от време на време, нали, модулира си диетата, приема някакви хапчета, прахчета, инжекции или бог знае какви други начини за подобряване, медитации. Нали, там имаше за бегачите, ако не се лъжа, едни високопланински места, които заради налягането нещо им се отразява на кръвообращението и ги пращат атлетите на високо да седят известно време. И в крайна сметка тия, които преценяват кое е позволена и непозволена практика и какъв е съвършения облик на атлета, не могат ли да бъдат и експертите в тази сфера? Или няма такива експерти в тази сфера? Или те съвпадат двата образа? Или как? Те, които дават наградите, те, реферите. Наградите. Това са експертите. Да? Те включват, те участват в този компонент, нали, който е за наградите. Колкото пъти го... Не им се дават награди, те ги печелят. Добре. Така и при изпитите, да те кажа. Никой не си взима изпита, те му го дават, а всъщност обратното. В спорта никой няма да ти даде нещо даром. Действително, състезанието е много сериозно. И действително това, което казваш, има демократизация в спорта. Да, ето масата решава, мнозинството решава кой е супер атлета. Това е демокрация, нали така? Така излиза. Фасадна. Но добре. Да не влизаме. Да. Може би, но нали, много често медиите се обвиняват, че не дават достатъчно трибуна на точно надигане на тежести на спортове, които не са толкова популярни, но в крайна сметка винаги отборните спортове са били по-интересни за гледане. Докато индивидуалните спортове са по-лесни за практикуване и съответно хората, които практикуват индивидуални спортове, са по-склонни именно да търсят себе си в тези спортове. Ето Еди Хол, човек е открил истината, да. В 12 000 калории на ден ям пържоли, сладко и не знам какви там още работи, които обяснявам. Много хубав клип, че трябва да го пусне, може би като линк отдолу под епизода, просто да го видят и останалите. Диетата му е една такава маса, цялата отрупана с храна за един ден. И всеки ден отново и отново и отново и отново и ходи и дига тежко, дига тежко. И какво казахме? 500 и 5 килограма мъртва тяга.
Да. Той ще е мъртва, тяга скоро. Да, ами... той е 30, да, действително. Самото самия състезание той показва точно това издевателство на тялото, когато той вдига въпросните 505 кг, започва да му тече кръв от носа, припада. Това вече е фрик шоу, да. Но според мен няма нищо общо с суператлетите, да. Но да, това, което ми разказвате, Бене, това е шоу. Това е шоу, да. И то за сметка на някой, който, нали, гладиатор срещу самия себе си, нали. Защото той ще умре най-накрая просто. След няколко години ще му посочат надолу пръста и, нали, ще слезе от, от сцената, и то по категоричен такъв доста неприятен за него начин. Там много страшно нещо ми се струва, нали, изобщо във всичките рекордьорски спортове, идеята за първенството. Тоест, в момента, в който се появи един по-млад, който може да вдигне 505,5 кг по същия начин, и то ако може без да му потече кръв от носа и да припада фантастично, и Еди Хол остава в историята като втория. Нали, от втория надолу вече общо взето няма значение. Рекордьора е един, рекорда е един, името ще му го знаят масово хората, ако приемем тук на Стоян гледната точка, че все пак и това колко хората го знаят, каква публичност има, е определящо за това кой е този супер атлет. Остава единствено и само първия. Да, това е точно абсолютизирането на победата и единствено поставяне на акцент върху постижението. Нещо, с което съвременният спорт се опитва да се бори, специално настоящия президент на МОК Бах. Той въвежда един нов медал на името на барон Пьер де Кубертен, който е точно за честна игра и въобще за спортсменско поведение по време на Олимпийските игри. И по този начин се опитва всъщност да въведе някакви етични норми. Тоест не е важно да си първи, да имаш рекорд, но ако си показал човещина и отношение към спорта, получаваш също медал, който е олимпийски със същата тежест. И работи се доста в това направление. Интересното е, че Бах е първия олимпийски шампион, който става президент на Международния олимпийски комитет. Тоест спортистите, когато почват да управляват спорта на високо ниво, се оказва, че те връщат интереса не толкова към постижението, а към етичните правила и норми. Тоест това показва, че в крайна сметка може би бизнеса, което казваш, и хората, които стоят зад спорта, до някъде изопачават нещата, докато самите спортисти се опитват именно да върнат към играта и към добрите примери. Именно да не е важно рекордьорството, абсолютизирането на победата, по-скоро играта, която дава един добър пример. Е, добре, в този смисъл пък тук не се ли оказва, защото на мен така ми звучи, че се сблъскват други две гледни точки за това какъв трябва да бъде супер спортист. Едната гледна точка на самите спортисти, които искат спортсмена, който може да постига, но неговата производителност не е водещото качество, и публиката, която малко или много ги превръща тия спортисти в обекти. Тук искаме да видим по-добрия модел. Пускайте го по-скоро, нали? Правете каквото искате, ама да бяга по-бързо от предишния, да дига повече от предишния, да скача повече от предишния и така нататък. Тоест, комерциализацията всъщност дали не води до противопоставянето. Бизнеса естествено е дайте парите. Парите с публиката, съответно, публиката и бизнеса от едната страна и професионалните среди на спортистите от друга. Тип, може би най-много работиш все пак с баш спортисти и хора, които са вътре в тия среди. Има ли такова усещане за различен тип супер атлет, който да се опитва да се наложи отвътре от спорта върху спортистите? Да, да, специално в спортната академия идеята е точно това, да се обърне внимание на спорта не като някакъв абсолют за победи и като някакви машини за медали да са спортистите, а по-скоро точно на спорта като начин на живот. Здравословен начин на живот, етичен начин на живот, част от общност, разбирателство, познаване на спорта и всъщност насърчаване на масовия спорт, детско-юношеския спорт. Това е едно от основните моменти, които се опитваме да
изградим отвътре. А колкото до това, че бизнеса използва спорта, ми той използва всяко едно нещо. И театъра, и изкуството, комерциализацията имаме навсякъде. Не можем да кажем, че спорта е виновен, защото го комерциализират. Виновен не, но със сигурност доста сериозно белязан, нали, от тая комерциализация. Белязан, защото е интересен, естествено, mm-hmm. като е продукт, който е интересен и се продава. Разбира се, никакво лошо има в това, в крайна сметка, стига да не бъде използван за нещо, което не е. За етиката няколко искам думи да кажа само. Трябва. Задължително да ти казва, да. Вебер има една теория, че всъщност една общност, колкото по-професионално изглежда, толкова повече се нуждае от етика. Самите професионалисти искат да създадат етика, която да организира това поле. И съответно е нормално тъй наречения щаб на управление в съответната област, нали, да изисква. Тоест, за мен, нали, този стремеж, според мен, е напълно естествен. Да се търси такава професионална етика. Нали, винаги, когато има някакви професионални общности, като почнем от адвокати, лекари, спортисти и всякакви други, се правят даже не просто етики, а етически кодекси. Нали, за да можат по този начин да подберат помежду си онези, които заслужават. Да. Нали. Тоест, това е някакъв прак mm-hmm. етически за влизане в общността, за да се подбере добрия материал, както казваха някои хора. Така че етиките някакси са по-скоро, не бих казал, някакво огромно морално усилие, а форма на професионална организация. И не бих наистина казал, че има огромна етика в спорт. Даже, нали, сега, знаете, че аз играя ролята на лошия и на адвоката на дявола, и сега пак ще искам да провокирам малко, но всъщност хората с много силна етика обикновено са някакви слабаци, с извинение. Тоест, тъй като нямат постижение, имат голяма етика. Да, но мен не ме интересува голямата етика, защото всъщност, да, може би има една награда за етика, но най-важното е дали ще подобрим световния, олимпийския рекорд, дали ще станем на първо място, колко награди има българската държава или някоя друга и така нататък. Тоест, етиката в никакъв случай не може да стои, каквито и опити отвътре да се правят, за да се реорганизира това поле, не може да стои на същото ниво като продуктивността. Колкото и да ми е жалко. Нали, смисъл. И няма такъв спорт, освен, нали, он е с добър дух, добро тяло и обратното, mm-hmm. нали, в което, нали, това може да се случи, но това не са супер атлети, това са, бих казал, завършени цялостни човешки личности, докато спортиста обикновено е като монокултура, с извинение. Нали. Едно поле с слънчогледи. Нали, няма никаква агро-лесо, нали, структура, в която се комбинират различни способности. Да, някъде има комплексни спортове, съгласен съм, но и те изискват точно определени качества. Тоест, това няма как да е, за да си супер атлет, ти трябва да се изкривиш, да се деформираш буквално в посоката, която е важна за твоя спорт. Нали, трябва да си много бърз, т.е. трябва да си слаб. Ако си сумо боец обаче, определено не трябва да си слаб, нали? И толкова си бърз, никой не го интересува. Тоест, аз трябва да направя това, което е необходимо, за да бъда в този спорт. Етическите правила, да, там ще разписа някакъв кодекс, но аз със сигурност това, което ще промена в себе си, касае много по-голяма степен структурно тялото ми и даже моят начин на живот, така нататък, но не базиран на етически правила и прочи. Има правила и там спазването на тези правила е по-скоро технически въпрос. За мен. Не е етически. А отношението между хората, това остава нещо, което е по-скоро паралелно на спорта, а не е част от самия спорт. И когато, нали, някой се опита да оправдае супер спортиста с това, че той е супер етически подготвен и изключително морално отговорен човек, нали, аз винаги сещам за това, нали, как, нали, ини деца, които го гледат как се мъчи да направи на лежанка, нали, примерно 100 кг, ще му се смее. Тоест, да ходи да дойде в нашата секция. Нали, смисъл, какво прави, нали, да бяга, нали, 100 метра, нали, с препятствия? Смисъл, няма смисъл от това. От тази гледна точка, наистина, колкото и да се опитваме да спасим спорта през етиката, за мен етиката остава такова индивидуално усилие на всеки един спортист и не е част от спорта като феномен. Нали, по-скоро е някакъв опит какво за организиране. Ами, нужда, има такава нужда хората. Нали, нали, професионално да се дефинират през някакви етически прави. Но това, което ги прави супер, нали, защото ние говорим за това. Не е етиката. Супера е, че имам супер бицепс 52 метра. Сантиметра, извинете. Нали, смисъл, защото аз това правя. Нали, смисъл, аз съм олимпийски шампион, не съм, но какво беше това? Дето си показват мускулите. Боже, мистер Олимпийски културизъм, бодибилдинг, да. Така че, нали, това е нещо, което ме прави супер, а не моята етика. Никой не ми гледа етиката на практика. Ако ме гледа, това е, пак казвам, ние си говорихме в един друг подкаст, нали, е супер лицемерно. Нали, смисъл, не е това, заради което аз там съм отишъл и всички ма зяпат. Нали, включително и експертите от моята област. Нали, те ще ме гледат да ми премерят, нали, резултат, колко съм скочил, 3 метра и 20 метра. Така че за мен е супер.
И наистина минава през постижението и наистина там са опитите да прехвърлим човешките граници, като включително това вече го правим с най-различни технологични инструменти, не просто с тренировки. Нали? Там е вече въпроса за подобряванията и супер. Аз съм съгласен с това. Супермаркета. Извинявай, ще ти взема думата. Обаче, нали, тук точно става супермаркета за човешки качества и в случая конкретно за спорта. Тоест, на етическо ниво, ако извадим изобщо етиката, нали, от спорта, в момента не гледаме етиката в спорта, ами на практика етиката на спорта или във връзка с спорта, се получава така, че твърде важно започва да става тия хора да изпълняват определена функция. Нали? Там те трябва да бъде, то трябва да може да дига тежко. И не ме интересува абсолютно нищо друго. В него направете го да може да дига тежко. Нали, няма, не ми се иска да влизаме. Това е, може би, цял отделен епизод за биотехнологичните подобрения, проблемите, които те създават. Затова без значение дали става дума за все още неродени деца, нали, най-лошия случай, в който мама и тати казват, ай, тук нашето дете ще бъде страшен спринтьор, затова докторе, давай е това съчетание от гени, нали, номер едно. Пък детето вече като се роди, живо и здраво да е, ако всичко, нали, му е наред. Дали наистина ще иска да бъде такъв спринтьор и на колко ще бъде свободно да определи изобщо настоящето си, бъдещето си и тъна, или няма да му се месят родителите, да го оставим на страна. Да оставим на страна и това, че могат хора да си вкарват всякакви соматични подобрения. Нали, ние видяхме в края на миналата година, че благодарение на CRISPR-Cas9 вече стават чудеса, болести се лекуват, пренареждат се разни, махат се разни части от ДНК изобщо, и това е най-вероятно с, нали, унаследим резултат. Тоест, говорим за скок отвъд човешката природа, такава каквато я познаваме. Обаче да не се окаже, че този скок отвъд човешката природа е скок назад, в който, нали, сме имали робите, които ето той ще дига тежко, а ония там ще дърпа и той ще уре нивата и така нататък. И спортистите по същия начин да се превърнат просто в едни одухотворени обекти на практика. Сега, те може да са дали своето съгласие някога, когато се искри, сказали, знаеш какво, ще бъда най-силният човек на света, нали? Давай тук, докторе, колкото инжекции имаш да ме направиш страшен, давай, подлагам се на първа, втора, трета, четвърта процедура и така нататък. И този доктор не случайно го споменавам, защото според мен от най-големите проблеми, които ще се създадат по тая линия, е елиминирането на спорта изобщо като културно явление. Нали? Пропускаме факта, че спорта е част от културата много честно. И както изкуството, както литературата, киното и каквото иде. И е обособена част, защото има свой собствен дух, свои собствени правила. Не в смисъл на правилата на спорта, ами това какво е спорт, как го дефинираме. Кой е спортсмена или спортиста, нали? Това са две фигури, които съществуват вътре в него. Изведнъж се оказва просто поредното поле на науката. Нали, т.е. състезанието дори няма да бъде между спортистите. Те в един момент ще се превърнат. Тяхната резултатност ще бъде безсмислена, защото тя няма да е тяхна. Тя ще бъде резултат от усилията на докторите, учените, изобщо хората, които се занимават с тия подобрения на атлети. И науката ще изтрие спорта. Чао! Може ли това да стане, Боря? То се случва. Ами то до някъде, да, случва се, въпреки че имаме примера на африканските държави, които доминират в някои спортове. Те далеч не се радват на биолаборатории, добра спортна техническа база и така нататък. Нали, кенийци, етиопци, те доминират, ямайци доминират или в спринтовете, или в дългите бягания, така че все пак средата и културата си остават водещи за това дали ще имаме супер атлети или не. Тук само искам да обърна внимание, преди да отидем на темата за оптимизирането на супер атлета, на това, на етичната страна, защото действително, помислете си, ние българите няма ли да сме изключително горди, ако имаме медал Пиер де Кубертен за честна игра, наш спортист спечели тази награда. Обяви го по телевизия да видим колко човека ще се върши. Аз съм сигурна, че това ще консолидира невероятно. Не, според мен няма да го разбера, че трябва да се обясни достатъчно дълго и път и много. За честна, за да игра, ясно. Мисля, че всяко дете да, така е може, за честна игра. Кой беше Кубертен? Да, добре. За честна игра това ще бъде... Това ще мине веднъж през нови. Всички ще са изключително... Не, сигурно ще е много приятно, но няма да има ефекта. Аз си спомням, в Гърция на Олимпийските игри в Атина. Това до ден днешен ни е като някаква травма, и това, че морално медиите по света обявиха, че Йовчев е първи, въпреки и че бил ощетен, ние до ден днешен сме горди с него, независимо, че остава втори. Тоест етиката в спорта е нещо изключително важно и то не е нещо, което да го пренебрегваме. Напротив, спорт е единствената сфера, в която ти извършваш нарушение и моментално си санкциониран. Това не е морално нарушение.
ти извършваш нарушение на техническо правило. Нали, смисъл, ти си адвокат. Може да си добър спортист, без да си добър човек. Това искам да кажа. И това е масово. Нали, даже това, което ми каза за... но има много добри... Когато си добър спортист и добър човек, ти личи. И това е супер. Да. Това е чудесно. Но това не те прави по-добър спортист. Това те прави по-добър човек. Искам да кажа, че всъщност нали, тези професионални, които се вкарват там, нали, са всъщност една добавка, която няма нищо общо с технически правила и има една fairness, което не е justice, нали, което трябва да си честен спортсмена, който е по-скоро джентълмен, отколкото някакъв морален хиро. Нали, той не е морален герой, той просто е джентълмен. Но това не означава, че е добър човек. Тоест, това, което има много. Аз имам голям проблем с това, че в момента етиката влиза навсякъде като подложка на всякакви други неща. Mm-hmm. И мен това много ме притеснява, защото не оставя място за истинската, как да кажа, морална феноменология или какво да кажа, истинския начин, по който се изживява, нали, това огромно, как да кажа, натоварване на морала с множество професионални въпроси, които трябва да реши. И всъщност това тук също се вижда. Спорта е деморализиран отдавна, според мен. Опита да се морализира, нали, е по-скоро медиен трик, по-скоро, но когато един човек е добър, това се личи. Но това няма нищо общо с това какъв, колко добър спортист е той. Пак казвам, има много примери за невероятно лоши, нали, хора, които са много добри спортисти. Нали, примерно, това е въпросния случай с където отиди, нали, дай ми го пример, нали, където отиди в коя държава, сега взе най-големите пари като футболист, обаче, нали, въпросът е не дали е добър спортист или е супер. Той е супер спортист. Въпросът е дали е добър човек. Въпросът не е Роналдо. Роналдо. Така, да. Ако тръгнем да даваме дефиниция какво е добър човек, ще е като супер атлета. Нали? Това е етиката. Нали, най-важната част на етиката е това. Може би за мен. И затова просто нали, реално добрият спортист не е нужно да е добър човек. Супер спортист, не добрият спортист. Окей. Okay. Mm-hmm. Ако може да кажем, че добрият спортист не е супер спортист, аз съм съгласен. Плюс това аз смятам наистина, че би трябвало да има огромно значение това. Но там, където се говори за супер спортисти в момента, нали, това е с фактор от маргинален характер. Тоест, говорят нали, по-скоро социологически. Нали, това, което е, а не което трябва да бъде. Нали, и затова оттам идва опасението за маркета. Нали, за това, че всъщност се продават определени качества. Ма това, че някой използва спорта с някакви цели, не значи, че това е проблем на самия спорт. Нали? Ами на кой е своя проблема? Ами, това е той се инструментализира спорта, но самия спорт не е идеята на спорта това. Примерно, ето да вземем световното по футбол. Да. Целият свят осъди жестовете на футболистите, които бяха наградени. Веднага има някакъв... ако ти направиш фаул, удар под кръста, моментално всички виждат това. И моментално го осъждат. Също така в спорта, нали, аз понеже се занимавам с философия на спорта, ще цитирам философия на спорта, Джим Пери, например. Не е толкова известен, колкото Макс Вебер, но все пак работи в това поле. Но той това казва, че всъщност, примерно, бокса, той не е защото един иска да нарани другия, а защото иска да покаже своите качества на другия. Ти не се биеш, за да нараняваш и да притежаваш. Което се случва основно. След това един месец, нали, не можеш да се възстановиш, но... Зависи да, колко си... Да, но това страничен че... Страничен ефект. В спорта... На доброто намерение, да. Да, в това в крайна сметка е част от самата игра. Ти защо играеш? Не за да нараниш някой или да покажеш надмощие. Играеш заради удоволствието. Да, до някъде да го победиш, но и за да прекараш времето си с него или с нея, съответно. Да се обогатите, да развиете някакви междуличностни взаимоотношения. В крайна сметка... преди да имаме общество и култура, ние имаме играта. Нали? Хората се събирали да ловуват, да правят някакви неща. Това е много стар начин на комуникация. Ние правихме един епизод с Петър Горанов, ще излезе в Вокса и си говорихме точно за играта. И там направихме едно огромно разграничение между играта и спорт. Ама ще го оставим нали, като референция към Вокс Нихили, защото спорта, такъв какъвто го виждаме в момента, се е отдалечил според мен и според доцент Горанов, който участва, ще го познаваш. Да, много от играта. Нали, просто няма нищо още и съм съгласен с тях. Игра е, примерно, тук се чопне. Е, това може да е игра. Нали, смисъл, просто, за съжаление, тази идеалистична представа за спорта ме кара да ставам още по-така провокативен и как, разрушителен, дизраптив за целия разговор, но идеята ми е, че нали, когато говорим за супер спортист, ние не говорим за тези интегрирани хора,
които спортуват, за да бъдат себе си в всички измерения на, на личността си. Тоест, повечето хора са, пак казвам, като спортисти, като монокултурни произведения. Тоест, те правят нещо, което е едно, прено бият шамари и такъв спорт. Да, има. Да, бият шамари. Игра и това е, да, да. Игра, боже мой. А, нали? Но, но те, те това правят. Тоест, те цял ден седят и правят, примерно, или пък удрят топка по определен начин, фърлят тройка и нали? Те повтарят едно нещо, повтарят, докато станат много добри в това нещо. И това ги прави супер, според мен. Ами, Роже Кайла, например, той прави едно много ясно разграничение именно какво е спортна игра и какво е игра. Нали? Mm-hmm. Той казва, че имаме, примерно, спортовете ги разделя на два вида. Едното е Илиникс, където е важен баланс и равновесието. Ще мога ли да кача този връх, ще мога ли да преплувам Босфора, да бягам 200 км. Маратони. Състезанието със себе си, именно спорта като начин ти да, се, да си докажеш нещо на себе си. Mm-hmm. Вече другото е агоналния спорт, вече спорта като състезание. Винаги в представата ми е другия, който аз да победа. Вече той разделя и мимикри, подражанието, което имаме в театъра, и алеята, жребия, късмет. Нали, тези игри, които изобщо пък не разчитат на моите интелектуални или физически качества, само на нещо отвъд мен. Да. И всъщност това е доста интересно изследване на Роже Кайла. Всъщност те казва, че колкото по-възрастни ставаме, толкова сме по-склонни да залагаме на алея, на жребия, на късмета и да пренебрегваме агоналните или Илиникс игрите. Тоест да доказваме нещо на себе си или да се състезаваме с другите. А за тебе спорта докъде в тези игри влиза? Всичко това спорт може ли да се превърне? Кое? Отиш тези игри, да, тези цялата тази цялата схема. Това го има, разбира се, има го и, има го и жребия, т.е. с какъв опонент ще се спаднеш. Това го казва и Кайла, нали? Той казва, че действително спорта имаме точно тази тази меланж между тези направления. И може да има супер спортисти във всяка една от тази. Тук пак трябва да се върнем на това какво дефинираме като супер атлет. Много зависи. Да, за мен, да, супер атлет, аз казах още в началото, този, който има и съответните морални качества и е пример за подражание. И ето, действително е нещо, което добър човек, както, да, както казах. Да. Това не различава всъщност като позиция, защото за мен е супер атлет е този, който е много добър в своята сфера и е постигнал много ясни резултати за това, че е за на първо място. За мен този човек е жертва. Добре, той е жертва. Аз той не може отричам да бъде и двете. Да, аз не отричам, че е жертва. Това, което казваш, че нали, субект се пръща в обект. Точно нали, така. В машина. Даже нещо повече в притуркан, защото имаме спорт, който според мен го показва. И това е Формула 1, да речем. Много сериозен спорт, който е спорт между технологии. Нали, да, има невероятни качества, трябва да имаш да управляваш една кола, която кара с такава скорост, но реално махни колата, а карай да видим кой ще кара. И невероятни рефлекси и физическа дисциплина. Примерно аз не знаех, че в стрелбата, за да си стрелец, ти трябва да си изключително спокоен, физически здрав. И здрав. Те се подлагат на невероятни физически упражнения, за да могат да стрелят, нали? Всъщност, ние опознаваме, чрез суператлета, ние опознаваме човешкия организъм и човешката психика и човешкия дух. И границите, да. Граници. Но ти по-скоро говориш за супер атлета субект, докато нали, това, което аз виждам в супер атлета е обект по-скоро. Е, това вече е въпрос на гледна точка, да. Въпрос е къде ще видим супер не си само атлета. Ами има един куп ученик, които в момента, работейки също нали, в тая сфера, конкретно за подобряването на човека и как това би се отразило на спорта, има точно тая гледна точка. На мен любимия, ще го сложа в кавички, естествено любим, защото аз хич не го подкрепям това като гледище, е Торбьорн Тенхьо, който той директно прави тая аналогия с Формула 1. Той казва, бе, знаете ли какво, ние вече имаме такъв спорт, който инженерите са по-важни, какво пречи просто човека да гледаме на него като на някакъв болид, нали там. Подобрявайте го, давайте, правете по него нали? Неща. И не знаем какво става. Въпросния инженер, който стои, ние знаем личността, която е пилота. Така е, но това е тук играе в настоянието за публичност, за маркетинга, нали, вече за да се въртят пари, по-скоро ще бъде, ще ни бъде интересен Шумахер. Този човек трябва да е способен да кара тази кола. Съгласен съм. Е, Тенхьо иска да отидем една крачка отвъд това нещо, изобщо да елиминираме човека като човек, да го чао на субекта наистина, е просто да приемем това, че може да си го подобряваме колкото си искаме, стига той естествено да е съгласен, нали, да няма подобрение на сила. До степен, в която той казва също така, окей, а между другото, в този смисъл да приемем и допинга, и без това е ужасно сложно да се занимаваме с някакви правила, за да се опитваме, нали, да намираме нова и нова технология да засича този допинг, пък те да се измислят нови и нови допинги и тъна.
гледна точка, която аз също намирам за... Абе, направо отблъскаща смисто по тая лойка. Дайте да позволим престъпността, нали, да се случи, че много сложно не мога да намерим тук добри момчета полицаи, пък после и със съдиите имаме някакъв проблем, ужас, нали. Давай да закриваме закона изобщо и да си заминаваме. Но все пак той има една друга много интересна теория, която там са малко 50-50. Усещам, че имам по-скоро сантиментален поглед върху нея. Може би неговият е малко по-прагматичен, макар и доведен до абсурдна крайност. И той, че ние твърде много се възхищаваме на атлетите, тия, които в крайна сметка печеля, т.е. през тяхната производителност. И това е проблем, защото води до това ние да презираме или да отхвърляме втория и следващите. Сега, според мен това презрение е малко... Чак пък, нали, това е... Кои сме ние, че да ги презираме? Едни дебелаци, нали, които си седят там... Ама Меси срещу Роналдо го има. Еми, бихме... Било интересно. Меси, нали? Нали, не просто уважавам и много подкрепям Меси, аз мразя Роналдо. Нали, смисъл, има го това. Ама къде го има това? Или обратно, обичам Роналдо. А докъде го има това? Има го до степента, в която е отново някакъв популярен трик, нали? Медийно внимание. Тук ние сме отбор Роналдо, вие сте отбор Меси, дайте тук ще гледаме, о, виж тук нашия го смаза. Там резултатите. Казвам. А, така. Сега аз не съм съгласен с Тенхи. Аз не мога си представя как първия директно буди. Извинявай, само една скоба. Тази теория е направена в реклама на Nike, на Тенхи, която ти казваш, и се казва The Last Game, в която Роналдо, Меси и така нататък са сменени с генетично модифицирани атлети. Гледайте го, страхотна реклама. Може да го виждате пуснем. Как по същия начин, ето виждате философската теория, превърната в реклама на Nike. Всичко ще стане. Хегел скоро ще го дадат по реклама. Както и да, добре. Истинския Хегел, викаш. Там, 100%. Или емулация. 150%. 150% Хегел. Може 140% сме стигали на едни избори преди известно време. Ето няма смисъл повече. Хегел. Само щета. И така, има някакви други различни подстъпи към това, защо трябва да го унищожим. Един от други, една от другите му големи гледни точки, която също е малко странична, аз затова казах, че всъщност Боряна тук ще може да хвърли малко повече светлина и конкретно върху тая гледна точка е, той казва, нали, там допинг, гадости, възхищения, гадости, дайте да го махаме. И още по-лошото, ние тук и без това само се чудим какво да правим с жени, мъже, да ги разделяме или какво да правим. Давайте супер атлети, пускайте ги да се състезават, няма жени, няма мъже, заличаваме разликата, подобрените са си подобрени, неподобрените, ако искат да се състезават с тях, това си е за тяхна сметка, просто няма да печелят и просто да го направим на едно... Може би не фрик шоу, но със сигурност шоу, което всички останали да гледат и да му се радват колкото искат да му се радват и както искат. Не ни интересува спортсменство, не ни интересуват никакви такива възвишени идеали. Ми просто подяволите цялата тая работа, давайте да почваме да се подобряваме, защото това е единствения начин ние да си покажем колко сме велики и прочее. И всъщност по линията на мъжете и жените сега, ние дори няма нужда да говорим за някакви сериозни биотехнологични подобрения, за да видим в момента какво се случва с спорта и атлетите, които се намират някъде там или на границата между двата пола, или прескачайки от едната в другата страна. Не създават ли те някаква много интересна ситуация на суператлетизъм, възможен и мислим в рамките на това, което имаме сега като явление, спорт? Да, абсолютно това. Сега, спортът е много шарен. Той, аз затова се опитвам да ви кажа, че нещата не са черно-бели. Има и цветни нюанси, има различни цветове и различна перспектива на разглеждане на спорт. Може да го разглеждаш като от комерциална гледна точка, като абсолютизирана победа, може да го гледаш и като някакъв вид морален университет. Наистина така го наричат Джим Пери, Жил Лекок, съвременни философи на спорта. Вече зависи от гледната точка. По отношение на равенството в пола, спорта е единствената сфера, в която имаме равно участие на мъжете и жените. Няма друга обществена сфера, в която можем да кажем, че сме близо до 50-50 участие и на двата пола. Примерно на Олимпийските игри, последните Олимпийски игри от Рио насам, виждаме, че броя на мъжете и жените е почти равен. Като жените се състезават в два спорта, в които мъжете не се състезават. Това са синхронно плуване и художествена гимнастика, но бокса, абсолютно всички спортове, жените са равно представени. Сега, проблемът, разбира се, показва, че в управлението на спорта едва 20% са жени. Тоест в управлянето на Международния олимпийски комитет, нали,
този случай е добре да покажем България, в която пък е обратното, изключително феминизирано. Стефка Костадинова е председател. Заслужила си го. По-голямата, да, по-голямата част. Да, всичките там са си го заслужили. И висок морал. Ага. Е, сега не знам. 2 метра и колко беше? 10 сантиметра морал има. Шикувам се. Не знам. Сега, да. Сега вижте, то да, може да се спекулира с всяко нещо по отношение на морала. Особено когато си говорим за жени. Да, мисля, нали? Най-лесно е да някаква форма спекулираме с морала на жени. Суператлетизъм ли ще бъде, ако... Ето, един сценарий примерен. Еди Хол, нали, утре се появява новия Еди Хол, измества го и Еди Хол си вика, ми положението е зле, аз тук съм втори. Отивам при жените. Отивам при жените. И ставам първи. И там направо то ще не, ги размажа. То не, че не се случи сега на Олимпийските игри в Токио. Ага. Лина Томас... извинете, не съм сигурна за името, просто защото го сменя от мъжко на женско, но съответно да, на 43 години свръхтежка категория, печели квота за Олимпийските игри, състезателката от Нова Зеландия и какъв в крайна спорт? Сметка дигане на тежести. На 43 години, нещо, което за елитен спорт трябва да си в дълбока пенсия вече, особено в вдигането на тежести. Щастливо пенсиониран със сигурност, да. Да, и от последен при мъжете въобще не може да си мечтае за Олимпийски игри. В крайна сметка се явява, да, не печели, но поради какви причини, дали в крайна сметка не успява, но в крайна сметка имаше брожение срещу това от страна на Нова Зеландия, защото много от обещаващите състезателки не са успели, защото той се оказал по някакъв начин по-добър. Сега най-фрапиращия случай е с Лея Томас, която е националната шампионка по плуване на Съединените американски щати. В момента тя е трансджендър, да, състезателка, т.е. обяснявам, родена е мъж. До 2008 година трансджендър атлетите, за да се състезават в съответния пол, трябваше да са минали операция. Към днешна дата това изобщо не е задължително. Достатъчно е само да си биеш някаква инжекция, да си сложиш хормоните, които да влязат в норма. И последният скандал с Лея Томас е точно това, че тя е била в обща съблекалния с жените и в крайна сметка си е развивала мъжките атрибути пред всички, което е фрапирало състезателките. И сега наистина, ето, виждате, това е проблем, който обаче в спорта веднага се поставя под светлините на прожектора. Mm-hmm. Нали, там най-ясно ние виждаме някакви изначални проблеми. Примерно, жените са се борили много дълго време за да се състезават в спорта, да печелят медали, да им се плаща наравно с мъжете. И изведнъж се оказва, че при това неясно дефиниране на понятието за пол, мъжете по някакъв начин започват да имат дивиденти пред жените, макар че, нали, някой каза, че това не са вече мъже, а жени. И ето един морален проблем, който се поставя в спорта и който може по-лесно да бъде решен чрез спорта, отколкото ако е в обществото. Защото когато говорим за сексуална идентичност, нали, нещата са много по-сложни. Това е въпрос на личен избор. Докато тук става въпрос за състезание, конкретно състезание, ти ощетяваш твоя опонент. Mm-hmm. Ами, той всъщност Тенхил точно за това казва. Дайте то проблем да го решим, като просто позволим на хората да стават точно толкова супер, колкото могат да си позволят да бъдат супер. Това били според теб решило по някакъв начин ей такива казуси? Защото те са в светлината на прожектора, ама в крайна сметка... Да, ето в момента кажу, се мисли. Съвсем момента, не е честно, той в момента е супер се говори за това, че трябва да има категоризации, за това, че трябва да има по-ясна представа. Тоест този въпрос бива поставен, а вече имаме ли поставен въпрос, имаме и половината решение. Докато в обществото, голямото, ако го имаме този проблем, той може много лесно да не го видим, да не го осъзнаем, докато не стане късно. Защото ако не си поставил нещата в една конкурентна среда, която има директен сблъсък между интереси, тогава нещата не са толкова ясни. Нали? Въпросът за сексуалността е личен избор. Пак повтарям, докато тук в случая става въпрос за състезание, за сблъсък на... Не, мен, това, което според мен въпросът е много лесен за решаване, специално в спорта. Нали, спорта от всякъде винаги е бил разделен на мъже и жени. В смисъл, това е така линия, която е прокарана. Не знам, има ли някакъв смесен спорт? Сигурно има някъде спорт. Има сигурно такива тенис.
по двойки, уиндсърф до някъде. Да, има, т.е. много малко изключения. Стотици спортове има, сигурно единици са тези, които допускат смесени състави. Нали, винаги ги разделяме на мъже и жени. Нали, това, това е определящо за спорта, се оказва. Ако не знаеш какво е мъж и какво е жена. Ами знаеш, нали, това, което е традиционно мъж и жена. Сега, въпросът е не толкова с джендерите, както се нарича, т.е. не е въпросът с транссексуалните, а с интерсексуалните хора. Нали, аз бих поставил много по-сериозни въпроси с тях реално. Защото тези, които минават от мъж към жена или от жена към мъж, нали, те в крайна сметка живеят в мъжко или женско тяло. Спорта преди всичко се дефинира като полово разграничителна линия, нали, по средата от тялото. Тоест, за мен няма никакви съмнения, че един човек, който се е родил мъж, не може да участва каквато идентичност да се промени в женски спорт. Не може или не, може? Не, не може. Нали, не може, просто не може, може да се играе, може да оправи, но в професионален спорт, нали, в професионален спорт, в който, нали, има една брой организации, има традиции и така нататък, нали, какво му е работа да прави там? Ма факт е, че това се случва. И хубаво, да, но ето моята позиция, че е много просто решението. Не е толкова просто в обществото. Нали, абсолютно. Мога да кажа, че един транссексуален не може да стане съдия, върховен, не може да стане президент, не може да стане еди кой. Това са страшно много, много по-сложни въпроси. Нали, за разлика, защото там вече тялото не е определящо и пола не е определящ. Нали, нашето общество все повече неща не зависи от пола. Има някои неща, които се оставят традиционно, свързани с биологичния пол, както имаше, нали, казваш, не е влязъл в прожекторите. Ние имаме две решения на Конституционния съд и чакаме едно тълкователно за пола. И във второто на Конституционния съд дадахме дефиниция какво е пол по нашата конституция и това е биологичния пол, казахме ние. Нали, това е абсолютно приложимо в спорта. Значи аз съм категоричен, че в спорта наистина, говоря за професионалния спорт, където това са професионално работят с това. Нали, ако искаш да запазиш идентичността, ти трябва да се съобразиш правилата на играта. А тя е ключова там. Къв пол си, от това зависи къде ще отидеш да състезаваш. Нали, ти не можеш да вървиш спорта без пол. Нали, аз съм Стоян Ставро, наричайте ме те. Ми добре, ма де да те вкарам сега при девойките или при младежите? Ми, оправи се. Може да направим трети спорт, нали, за хора, които са с полунеутрален, нали, статут, така да се каже. Те не знаят какъв пол са, ако са толкова отворени, нали, към подобен тип състезания, всичките тези организации, нека да направят. Нали, това как се води? Трета линия ли ще е? Каква е? Там влизат всякакви хора, нали, които нямат дефинират пол. Нали, са полунеутрални, куир и всякакви други, трансджендъри и прочие. Нали, транссексуални, трансджендър, джендър изобщо то няма. Нали, това е, в България, за съжаление, се наложи като лошо, но аз не би искал да използвам като така. Така че, нали, в спорта, според мен, решението е изключително ясно. Това не означава, че те не могат да се играят, примерно, извън професионалния спорт, нали, където това нещо е вкарано в някакви рамки, в тези две линии. Ако направят трета, няма никакъв проблем да бягат там всякакви хора. Но извън това нещо, нали, извън спорта, който е толкова ясно полово ориентиран, нали, пола няма никакво значение. За страшно много неща. Нали, за страшно. И там разговора, нали, е съвсем различен. Нали, защото там идентичността не минава през тялото. Основно. Нали, макар че в тялото е много важна част. Така че от тази гледна точка, наистина смятам, че проблема с смяната на пола в спорта е много по-лесно решим, отколкото проблема, който ние имаме в обществото и не може да пренасяме лесните решения, които изглеждат там много ясни, макар че въпреки това ги осложняват, разбирам това нещо, но това за мен не е задъне на улица, наистина. И те го правят заради скандали, заради пари, заради кликове, заради вюта и т.н. Тая злоупотреба спорта, за която ти казваш, което е абсолютен факт. Нали, затова го правят. Според мен допускат такива неща, за да станеш нашумял, ето сега можем да говорим за това и така нататък. Иначе нещата са много ясни. Както примерно да речем, аз не мога да състезавам с танк на Формула 1, нали? Нали, трябва да използвам кола, която отговаря на определени параметри. Колата е важна, не шофьора. Мога да е жена, не знам, жени карат ли Формула 1? Сигурно. Да, разбира се. Там има ли мъже и жени? Отделно ли състезават? Отделно. Окей. Okay. Но въпросът е, че наистина... Не, наистина не го разбирам, но въпросът е там изискването е към колата. На определени параметри на колата. Там не можеш да отидеш с всякакви. Сигурно има. И тук това е също като пола. Нали, просто имаш изисквания за... Ти като се пускаш на шина, тази шина трябва да има такива размери. Ама аз имам шина, която е по-различна с 20 см отгоре и това е част от моята идентичност. Хубаво, ма това не е този спорт, нали? Ама в спорта е така. Майкъл Фелпс има изключително тяло. Той, знаете, носи 56-ти номер, има дълги, къси крака, огромен торс и така нататък. Да. Така че в спорта винаги се е търсило изключителното суператлета. Точно това е изключителен. Да. Така че това е Но
се остава много, не може мъжко да тяло или женско тяло. Там ето, че в случая с Лия Томас няма мъжко-женско. Ами, има си атрибути. Единственото, което се слага като правило, е броя на хормоните. По същия начин Кастър Семеня, например, която е родена жена, изцяло си е жена, тя няма право да се състезава на 100 метра, защото е интерсекс, както каза. Виж, да, интерсекс обаче. Точно това разграничение, което в България можем да го направим между секс и джендър. Значи в спорта има значение секс. В обществата ни има значение и това секса, е и джендъра. Това е една от съвременните феминистки теории, че трябва в спорта да е важен секса, а не джендъра. Ами това е, ето, и че за мен, не ролята, но, а биологичната. Но това е решение само за професионалния спорт, говоря. Нали? Извън него това решение тотално е неприложимо, според мен, в страшно много места. Нали, там в нашето общество, където нещата са много по-комплексни, хората нямат само секс, както казва нашия конституционен съд. Имат и джендър. Нали, тогава нещата стават страшно по-сложни. И това решение, което, нали, примерно предлагам така и така ангро, нали, в спорта, нали, е така просто да дигна заряда на разговора, в никакъв случай не бих застанал зад него в извън спортния, и пак говоря извън професионалния спорт. Иначе тия хора, какъв им е проблема да водят спорта? Любителския спорт се тая, там няма абсолютно никакво значение. Между другото, на това, което каза ти преди малко, се сетих, че имаше една статия наскоро, не се притеснявам какво е взимал Амстронг като допинг, а се притеснявам какво взима баща ми. И всъщност интересното е, че в елитния спорт има много повече допинг контрол, дали отговаряш на някакви изисквания, отколкото в масовия спорт, където е абсолютно неясно, нали, кой с каквото, с случая с Еди Хол, никой не го проверява, той взел ли е допинг, не е ли взел. Да, той освен тия 12 000 калории, може да е взел и един куп други неща, да, допълнителни, да, които, препарати. Да, ние не знаем, той казва, че от храна, от яйца и от пържоли, ама дали наистина е така. А има ли наистина интерсексуални спортисти? Това са хора, които са родени с хермафродитизъм. Ами Кастър Семения е до някъде така. Тя е с къде женски ги. Тя е на 100-200 метра спринтьорка. Женски спорт. Женски спорт. Тя има повишени хормони, мъжки хормони. На външните полови белези все пак на жена. Са на мъж. А на мъж са? Но вторичните са на жена. Да, външните, вторичните полови белези. Няма член. Значи той е някаква специфична, не. Защото през вън, нали, този, който е. Той има много най-различни форми на хермафродитизъм, на интерсексуалност, но всъщност, нали, тези, в които наистина отговаряш по външни полови, които юридически са тези, които определят пола, в крайна сметка, биологичния пол, който, нали, за сега в България и юридическия пол, това се определя по външни. Тоест, ако имаш външни полови, вторични полови, нали, не, първични и вторични, те са външни, те са първични и вторични. Тоест, ако имаш и двата вида външни полови белези на двата пола, тогава си интерсексуален. И въпросът е, ако такъв казус дойде един спортист, къде ще го пусна? Ами Лада го е решила. Те са нашия правен орган в налекоатлетическите федерации. Са решили според броя на хормони. Тоест, зависи какви хормони преобладават. Ако имаш повече мъжки хормони, там над определена норма, си мъж. Ако си под, си жена. Като, разбира се, като, да, това е скандално. Като отношението към това дали можеш, примерно това случай с Кастър Семеня, на нея забраниха за 100 метра, защото там се иска повече сила и съответно мъжките полови хормони биха и помогнали тя да се състезава на 200 и на 400 метра, където пък женските хормони са по-водещи и по-важни при дългите бягани. Ще се избрали един от биологичните полове. Те са хромозомен, биологичен, хормонален, един от сексовете. Той е хормоналния. Да, хормоналния. Така че това е секс. Не, съответно джендър, и с Лия Томас по същия начин заради хормоните. Тя има вторични мъжки белези, но понеже бие инжекции, съответно тя се води за жена и факт е, че тя се води абсолютно чели шампионата на. В този смисъл не се ли оказва всъщност, че тия хора, сега като го слушам, защото не съм мислил много по този въпрос, нали, сега излезе покрай предварителния ни разговор и, нали, в рамките на това, което обсъждаме, че тези интерсексуални хора всъщност се оказват някъде между супер атлета, ако се състезават в едната категория, и субатлета, ако се състезават в другата категория, където може би също няма да могат пък да догонят нивото на средностатистическия от другия пол. Да, Лия Томас е точно такъв пример. Тя е последна при мъжете, някъде 40-то място или нещо подобно, отива при жените и се състезава, но тук и може към началото на разговора, кой е фрика, нали, в случая. Дали това не е проблем и за
хората, които имат подобни сексуални предпочитания, желания за джендъра, не е ли проблем? Защото много често това се използва и от политически партии. Ето в момента дебата, който се води за джендъра. Ето, виждате ли сега тези мъже, те ще влизат в съблекалнята за жените, ще ги изнасилват, знаем за митовете за датските травестити, дето ще изнасилват нашите деца в съблекалните и така нататък. Тоест, това става и част от политическата пропаганда, да се използва именно спорта в някакъв такъв начин. Неизбежно. Да. Но имаш и още нещо, което ми бяхте подсказали. Но точно, защото ние виждаме, че е неетично. Разбираш ли, в спорта ние виждаме, това не е етично, не е правилно. Много е ясно, че не е правилно и ние го използваме. Ама това показва всъщност колко в спорта могат да кристализират проблеми, които иначе в обществото са много по-сложни за уговаряне. По-сложни. Точно, защото са много по-сложни, не може да пренесем решението от спорта в обществото, според мен. Нали, това е един миг, това е една експериментална среда, ако искаш да кажа. Много експерименталната среда е, много специализирана. Да, не е света, но в експерименталната среда ние получаваме резултати, нали? Ако искаме да получим резултати в етиката, ние трябва да ги поставим в една такава микросреда, нали? Нашата среда, обществената, е много по-комплексна. Просто там не участвам с човека, който може да бяга 100 метра за 7 секунди. Няма такъв още. Човек, който решава отличник по математика или... това пак е специализирана. Нали, тук по-скоро... Много по-шарено е обществото. Макар че спорта също е много шарен. Смисъл, според мен, не може да говорим за спорта като за микромодел на обществото. За мен е изкривен пък този модел. Както е, като всеки експериментална среда е до някъде частна. Да, предпочитам да експериментирам в обществото реалното, отколкото в този модел, защото там има много други фактори. Последиците може да са много по... Ами може. Те са. Да. Хората, които ходят там състезават, през полоси в различни неща, са само е така от проблемите, които имат реални хора в реалния свят. Много по-отдавна, откакто има такива хора в спортните игрища. Разбираш ли, този проблем е много по-сериозен, тези хора страдат много повече, отколкото един човек, който казва, аз исках да се дигам штангата, обаче нали не съм в правилната категория. Това няма нищо общо с страданието, което изпитват хора, които изблъскат с този проблем. И то е много по-комплексно. Но благодарение на тези хора, ние обръщаме внимание на тези хора и можем да говорим за тяхните проблеми. Да, окей. Но мен друго ме беше провокирал. Нали, за това, че всъщност не може ли да мислим, че жената, в този смисъл, изобщо женския пол се нуждае от подобрение, за да влезе, нали? Защото, нали, във всички тези случаи, само тези два спорта, може би, които там пък няма мъже изобщо. Има ли други спортове, в които жените доминират като резултат, извън тези, които са чисто женски? Или повечето? Но спомня, нали, художествената гимнастика каза синхронното плуване. Там няма. Там даже мъжете не искат да се пробват, нали? Тоест там доминират жените. Обаче, лека по лека останали... започваме да виждаме мъже, които се проявяват в художествено. И в синхронното плуване. Mm-hmm. Да, но навсякъде другаде мъжете имат по-добри резултати от жените. Чисто телесно, те да. Са по-силни. Да. Така. И сега това възниква въпроса, нали? Трябва ли да подобрим жените? Дали това винаги да е било проблем в така наречения феминизъм спорт, спортинг феминизъм, че всъщност винаги постиженията на жените се омаловажават именно защото жените са по-бавни, не са толкова силни, телесно не са толкова здрави. Но пък, ето, примерно, Дейвид Епстин казва, че жените имат други качества, на които може да се обърне внимание в спорта и да се, в крайна сметка, да се развиват те, а не да се опитват мъжете и жените да се състезават помежду си. Всъщност, ние не знаем до каква степен, процента на спортуващи мъже е много по-голям от процента на спортуващи жени. Тоест, ние имаме най-добрите от най-добрите мъже. И може и тяхните, едно от 1 милион да избереш 10 добри и съответно тяхните резултати ще са по-добри, ако избереш от 1000 10, нали? Разбирате, че извадката не е много точна, така че не знаеме. Да. Въпреки, че тук отново има огромен дебат, примерно в социалистическите държави, има много ясна селекция на жени и на мъже. Общо взето принудителна. Минават през училище, казват ти си подходящ за този спорт. Наистина селекцията е била доста демократична, така да се каже. Така че ние виждаме и съответно успеха на социалистическия спорт при жените. Нали? Рекорда на Стевка Костадинова, той е
не е подобрен още. Някои смятат, че това се дължи на добрата селекция, която е имал. Тоест, ние не знам дали това е максимума на жените или просто това е представителната извадка, която е много по-малка при жените. Мислиш ли, че всъщност има шанс това да се изравни, ако наистина всички се увеличи броя? Аз съм говоря с професионални състезателки, повдигане на тежести в различните, каза, че не. Не, няма шанс. Да, няма смисъл да се пробва. Но те примерно разполагат с това, което те знаят и което те могат. Mm-hmm. Откъде да знаем дали няма да има да суператлетка, която да може. Но въпросът е, имаме ли нужда? Нали? Тук пак поставяме това суперско постижение, рекордьорство и така нататък. И аз даже съм знал, че чувал съм по-скоро, че има жени, които използват даже такива, как да кажа, целеви бременности, за да увеличат някакви качества, които чували за подобно нещо. Да, чела съм при теб. Да, добре. Смисъл, това за мен изглежда брутално. Нали? Тоест, опитваме да използваме нещо, бременността, която е много по-сложно. Сидете за прекъснатата бременност, която обаче все пак е стимулирала организма временно. Да използваш като бустер. Чисто женски процес, там, нали, който случва женски организъм, нали, да го използваш, за да буснеш, нали, качествата, които притежаваш, за да надскочиш женското. Тоест, жената чрез най-женското си се опитва да се състезава с мъжа по един супер, неадекватен начин, но тя е заставена. Според мен има много неприятен натиск. И аз не мисля, че това е личен. Не мисля, че е личен избор, но понякога, нали, зависи в какви общества живеем. Понякога, обществото те принуждава. Ти ако не спечелиш даденото състезание, няма да получиш спонсорство вън си. Нали? Няма може да си платиш университета, спортната стипендия ти я спират. Край, така че си готов на всичко сега. Има и доста жени философки, които продават яйцеклетки, за да се издържат, нали? Така че да, нали? Къде го правят това? Да ги фаним, да разбием мрежата. Да, има. Не, както ви казах, жените са съвършени, няма нужда да се подобряват. Няма нужда. Това е, разбира се, тук вече обаче става сблъсъка Тенхил срещу Ставро, нали? Ставро казва, разделяйте, има си мъже, има си жени, едните да не ги мерим с другите в крайна сметка, нали? Ето, има каквито и да са там признаците, чисто биологично причините, където и да ги търсим, защо бихме сравнявали рекорда на жените в една категория с рекорда на мъжете в същата категория, каквото и да е, вдигане на штанги, бягане и така нататък, при положение, че говорим за нещо, което е много ясно дефинирано и разделено откакто има спорт. Или Тенхил, който казва, бе, давайте направо да я освободим тази бариера. Какво ще го делим по пол? Подобряваме се, накрая остава човека, така или иначе, нали, мъж, жена, нито едно от двете, и двете едновременно и така нататък. На него му е се тая, стига да бъде спортиста, целевия. Това, което и ти, Стояне, каза малко по-рано. Нали, той е функционалния, монокултурния, аз мога да правя това едно нещо и ще бъда много добър в него. Ама това в единоборствата може да е. Примерно, в дигането на тежести, игрите, в които изискват повече участници, отборните игри, това не става. Не знам, защо никога не са направили? Примерно сега, за Бога, защо не може да има един отбор с... Да, окей, ще направим равни. 5 жени, 5 мъже и един вратар, който може да е... Какъвто и да е. Да се сменя всеки матч. Какъвто и да е, няма значение. Да. Въпрос е, защо никога наистина не е имало някакво партньорство? Или има, може би греша. Нали, да има игра, в която наистина да позволят шанс на представите на двата пола да работят заедно, за да победят друг екип, който също съдържа себе. Защото това е друга форма на суператлетизъм. Какъв е един обединен сборен суператлетизъм? Не е ли така? Е, днес е страхотно. Да това казвам. Има ли такъв спор? Ами, аз знам, че жените тренират с мъжете, за да си вдигнат нивото. Да, окей. Ето, пак се вдигна. Това е много позорно, нали, смисъл. Ма не, нивото в спортно-техническото ниво, защото просто добрите жени, те изпреварват физически. Има една много хубава снимка на баскетболния отбор на щатите до 14 години и на държавата Латинска Америка, забравих. И просто моментално виждаш разликата между едните и другите. Нали? 2 метра високи, другите ни момиченца и едно пренебрежение такова в погледите. Да. Но това всъщност показва различното ниво. Просто, за съжаление, в спорта телесните способности са много важни. Ами, въпреки това изглежда някакси такъв мръсен патернализъм
патриархалност на спорта. Е, в това отношение, да, да речем, това, да. Не ми харесва, нали, това разделение мъже-жени. Нали, то наистина трябва да отчита особеностите на телата, да, със сигурност, защото те са такъв жеби, имаш до голяма степен, не е всичко тренировка. Когато по-ми разправяш тренировка, колкото е се наблъскам да тренирам, да отида да играя в NBA някой друг път. Нали. Така че всичко е въпрос наистина и на тела и това е много важно. Това различие. Обаче в момента, в който, нали, започнем да сравняваме, както ти казва, да прескачаме и да сравняваме мъже и жени, това вече е... имаме проблем, не е okay. Там. Да, имаме. А пък да кажеш, че всъщност няма разлика, дай тук всичко да е шоу, да видим кой ще победи. Почвате да се биете, нали, който последен оцелее, нали, някакъв Mortal Kombat. Нали? Това не е ритъмна игра. Да, точно така. Точно, то омаловажава най-малкото постиженията, които спортистите имат както в едната, така и, нали, другата дисциплина, и както от едната страна единия пол, така и другия пол, естествено. Да, но продължавам да се учудвам, че няма, нали, наистина смесени отбори. Интересно да е, че в игрите с множество потребители, PC игри, тези компютърни игри, да, симулации. Там има и мъжете много често предпочитат да играят жени. Аха. Тоест те да се бият в ролята на жени магиосници, които. Той ще каже с тях. Аз игра видеоигри, обаче рядко са женски персонажи, освен ако играта го изисква. Нали, това беше статистика, която дадена игра беше видяла юзерите на въпросните, и че се оказа, че всъщност най-популярната е точно женска фигура, която се играе от много. А, напълно възможно. Значи, ми предвид, но там го имаме това, което ти казваш. Това върви и по линията на искам тук героя ми да бъде една красива жена, нали, дето да ми е кеф да търча с нея и да правя разни работи. Може да е котка, може да е ето в една такава симулация, ние виждаме, че много лесно преминаваме границата на това, че всичко може. Това е интересното, че там може да се преминава границата. Аз от 20 години играя и такива ролеви игри на живо, на маса, нали, не видеоигри. И честно казано, пък повечето хора, с които съм играл, предпочитат да си спазват пола, но от време на време се появяват такива, които си казват, тук би била интересна симулация, нали, да я прехвърля тая граница. Е, защото играете face to face, ама ако е анонимно, ако е анонимно, то е различно. Знае, да. Точно. А в шаха играят ли мъже срещу жени? Не. И в начин, която тялото не е толкова важно. Ама вижте, затова си има своите исторически предразположения. Да, защото са играли само мъже. Само мъже, и жените са не са били допускали. Да, това го има както и в обществото. Защо нямаме професори по физика и по математика, защото жените не са имали право на висше образование до съвсем скоро. Да, т.е. смятате, всъщност наистина може би не е причината тялото за разделението между двата пола в някои спортове. Това, че наистина е. Първо са почнали мъже, защото са просто били свободни, какво правят, жените работят вкъщи. Аз това исках да кажа всъщност като пък един контрапункт на това, което Стояне ти по-рано подхвърли, нали, за разделението, че е много е ясно, винаги е било така в спорта, ама винаги е било в спорта не означава, че винаги ще бъде. Нали, така. Тоест, това е граница, която ето виждаме с тия примери, които Боряна посочи, че лека по лека вече започва да се прескача, да се играе с нея, и бъдещето на спорта може да доведе и до някакво смесване, именно, нали, благодарение на тия множество възможности за подобрения. Между другото, подобренията произлизат някой път. Нали? Не винаги става дума за употребата на химия или пък някакви биотехнологии, които да променят същността на тялото. Ето един много хубав пример ни е Оскар Писториос. Нали, той, който няма крака, който на практика започва като по-неспособен да се състезава, изведнъж с специални протези, които уж го изравняват с останалите състезатели, започва да се състезава на бягане с тях. И Лада му забрани да се състезава с Майкъл Фелпс, защото щеше да е по-бърз от него. Показваше по-добри резултати изведнъж на тренировки. Пък се оказа, че това нещо, което е... Юсейн Болт. С Юсейн Болт, точно така. И изведнъж се оказа пък, че той е имплемент, който от неравнопоставено ниско положение уж го изравнява с останалите, може би го изкарва над останалите. И той беше един от примерите, нали, за суператлети, който се обсъждаше. Суператлет, който е подобрен, обаче с един външен механизъм. Хоп, въртва долу специалните протези, на тях тича по-бърз, е много по-бърз, отколкото би бил, ако беше с човешки крака, нали, които все пак тия протези са така изградени, че ъгъла на тялото, докато бяга, да бъде възможно най-оптимален, мускулите от бедрата му нагоре да бъдат максимално функционални, нали, няма огъване, няма риск за тая травма, която има при останалите спринтьори. И той, съжаление, май Оскар Писториос остана по-печално известен с някакви криминални истории, след това приятелката си уби или нещо подобно. Да, и съвсем изчезна от хоризонта на спорта. Което пък обърна внимание върху насилието на жени в Южна Африка. Но го имаше този случай. Той е съвсем реалистичен сегашен случай. Нали? Ето пак една неравнопоставеност, която изведнъж е превърната от дефект в ефект даже. Който и все надхвърлям... пак имаме този проблем, че параолимпийци. Първо, нали, определението параолимпийци е проблем, защото какво означава пара хора? Ние нямаме пара хора.
Нали, отделно те са по-ниско платени, наградния фонд дори от страна на държавата е по-ниска, както към треньорите, така и към самите параолимпийци. И всъщност, да, това, което и Стоян каза, че е важно успеваемостта и продуктивността, понеже да, те не са достатъчно продуктивни, на тях ни се плаща по-малко и съответно не са толкова в светлината на прожекторите. Но ето, че ние говорим за това и го обсъждаме и го поставяме на някаква критика и все по-често се поставя това като проблем. Именно благодарение на спорта, където този проблем става очевиден. Радвам се много на оптимизма ти, но не го споделям. Как да кажа? За мен е, нали, наистина може да запази човек така цялата... Този оптимизъм би го запазил в, примерно, в наистина футбол, чето играе, когато е че, както си говорихме, когато е футбол, че, баскетбол, че, в този епизод пак ще го видим, да не се повтарям наистина, но тогава може да направим всичко за това, което говориш ти. Когато нямам претенцията за това, че е играта, нали, голямата, с главно и прочее, когато се откажа от тая претенция, това означава А да се откажа от продуктивността, Б да се откажа от популярността и В да се откажа от парите. И когато се откажа от тези три неща и когато се откажа изобщо от качеството супер атлет или супер спортист и каквото и да е било, и почвам да правя това, което ти казваш, ти смяташ за супер атлет, което според мен е доста различно от това, което много хора смятат за супер атлет, а именно да бъда просто в едно такова състояние, по-скоро даже инфантилно, в което се радвам от самото движение, от самото взаимодействие, от това, което правя, нали, това ми прави удоволствие, от което вече позволявам това взаимодействие да бъде и морално, ако щеш, нали, примерно едно дете му подавам топка. И какъв супер атлет съм. И ритаме си футболчи, нали, то е очевидно, даже дъщеря ми, която е на 6-ти клас. Нали, ние сме от различен пол. Нали, това очевидно не можем да се заеме на едно и също място. Нали, но въпреки това си играя с те, изпълзвам огромно удоволствие и това е спорт и мога да го правя, да речем, на regular basis, както се казва. Това ще ми донесе много по-голямо удоволствие. Нали, това обаче, за съжаление, не е супер атлета, който според мен чисто социологически хората си го представят като такъв. И ако можем да, нали, говорим за подобрения, нали, има такива подобрения, които са резултат от прогрес, нали, на науката и прочее, които стават все по-силни, все повече постижение, продуктивността се увеличава. Има подобрения, които са въпрос на регрес. И аз смятам, че ако спорта е подобрение в резултат на прогрес, играта, която можем спонтанно да играем, е въпрос на регрес. Тоест аз трябва да се откажа, нали, от претенцията, че съм възрастен с най-големи постижения и така, и просто да играя. Нали, както играят децата, защото кои играят? Играят децата основно и те играят със всяко нещо. Ето това е, как да кажа, мястото, в което аз бих споделил изцяло твой оптимизъм, но това е играта, която е регресивна практика, а не спорта, който е прогресивен феномен. Нали, и тогава, когато говорим за играта, нали, аз споделям изцяло това, което казваш. Това, когато говорим за професионалния спорт, това, което виждам аз в момента, като включа телевизията, за съжаление, виждам, няма да кажа какво, защото ще проваля пак целият разговор. Нали, така че не виждам нещо, което ми е приятно. Така честно казвам. Ами, нали, нищо оптимистично. Аз просто искам да кажа, че нещата не са черно-бели. Пак ще го повторя. А, не са черно-бели. Да, действително, професионалния спорт ги има всички тези неща, които ги казваш, но има и други. Именно това е да се обърне внимание върху проблем, който е важен за обществото. Този проблем да бъде обговорен, по някакъв начин да му се търси решение. Всъщност в спорта виждаме и осъждаме неправдите много по-ясно, отколкото в обществото, защото после е лесно. Имаш ли удар зад кръста? Но и демонстративно. Именно, демонстративно е. Лесно е. Просто е лесно, защото не е толкова лесно. И ми... Това е. А в една игра пък нищо не осъждаме. Тя е много често е аморална. И затова е толкова стойна. Тя е малко дауиска малко. Влизаме в съвсем друга област. Нали? Но играта, за разлика от спорта, няма такова, нали, точно, че няма съдии там. Няма, но има съденето, културата, нали, която... Културата, на която разчита на това, на способността за съждение, която фигурира в много автори, нали, философ, реално това осъждане го няма. Няма го присъждане. Няма интересува, аз и играя. Е, да, в културата. Зависи за какво говориш, аз, право, защото да, тук пък мога да ти кажа по линия на игрите, знаеш, че с настолни игри се занимавам доста интензивно. Я, там на има физически игри. Да. И на физическа, каквато и да е игра, в крайна сметка, имаш едно осъждение, което ти е, и едно осъждане, което ти минава точно по линия на спортсменството, което Боряна по-рано разпозна. Един много добър играч може все пак да бъде изолиран от играта, ако се държи по начин, който другите играчи не търпят. Не защото е добър играч, а именно защото е противен тип, да речем.
Нечестен играч. Така че той може да бъде, да не бъде допуснат до тая игра и в този смисъл да, да бъде изкаран изцяло от нея. Е, на друго ниво е. Да. По друг начин да, се случва. Санкцията е различна, нали? Но пак това е една обществена санкция, която още повече е преграждаща за него да се развива в тая сфера. Ако никой не иска да играе с тебе играта, която ти си много добър в нея, на практика ти спираш да играеш това. Е, разбира се. Нещо, спираш да бъдеш много добър. Хубавото на играта е, че можеш да играеш хубавото в кавички и със себе си. Така че може да играеш ти сам. Ти можеш и да спортуваш сам, ето ли, или Никс, което го имаме при Кайла. Това не е отивам много... аз като карам ски, не се състезавам с другите на пистата. Аз искам да видя удоволствието от спускането. Да. Мога ли да мина тази писта е за колко вече време? Спорт е? Еми не знам, това е въпросът. Да. Ако нямаш публика, спорт ли е? Спорт дори е... такава минимална публика, пред която да видиш се кара... Повечето хора спортуват не защото се състезават, а защото изпитват удоволствие. Аз карам ски и го правя нещо да се състезава. Да. На мен ми харесва самото удоволствие от движението. Да. Еми, аз в този смисъл бих разделил, защото той спорта също допуска игра в себе си. В крайна сметка, нали, спортна игра, това не е нещо, което игра ни е непознато. Играта в спорта и така нататък. Аз за това бих казал, че и двете представи, които давате, са легитимни. Това, което Стоян говори за продуктивността, публичността и така нататък, разпознавам някаква форма на супер атлет. Обаче това, което Боряна ти кажеш, пък разпознавам супер играча. И може би тук въпросът е стилов. Кое ние всъщност наистина предпочитаме? Искаме да имаме супер атлети машини или искаме да имаме супер играчи, които могат да играят играта на спорта, които могат да се увлекат в този спорт, било то спорт по принцип рекордьорски или по-скоро масов, екипен и така нататък. И всъщност какво ще предпочитем ние да виждаме повече и какво искаме да има повече, да утвърждаваме повече човека-машина, нали ти си машина човече, имаше една реклама едно време, или ти може да не си машина, обаче си номер едно човек и с теб играта винаги е супер, нищо, че ме размазваш. Лошото е, че сме го избрали. Еми, дали? Избрали сме сега нещо. Утре ще се откажем и ще изберем другото. Нещата се променят много динамично. Аз не случайно дадох пример с Бах, че има една съпротива вътре в спорта, която се води именно към това спорта да е по-свързан с хората и с играта. Нека да бъде. Това е между другото много хубаво послание, с което мисля, че можем да приключим днешния разговор. Да го приключим, ама оставяйки го отворен естествено. Знаят хората, които ни следват, особено тия, които са патрони в Патреон, че винаги сме на линия да отговаряме на техните въпроси, провокации, последващи дискусии в Дискорд сървъра, до който имат достъп, пък на останалите, естествено, най-малкото във Фейсбук, като се появи епизода, или в YouTube, когато се появи като видео, вече се качват и като видеа все пак. Също очакваме всякаква форма на коментари, с които тази дискусия да продължава. Надявам се извън нашото студио, нали, в семействата, приятелските кръгове, училищата и така нататък. Ми благодаря ви, че бяхте част от този разговор. Благодаря. Благодаря ви, че бяхте с Интералия. Аз съм вашия водещ Васил Лозанов. Епизода записа и монтира Георги Батилов, а аудиомонтажа дължим на Явор Пачовски. Ако ви е харесало това, което видяхте, ударете един лайк на видеото, абонирайте се за канала ни и натиснете задължително камбанката, ако искате първи да получавате известия за най-новите ни епизоди. Ако желаете да ни подкрепите, можете да направите това на patreon.com/RACIO.BG. До скоро!